как ме изкараха некадърник и ме уволниха от работа или от фирма, която не извършва никаква дейност. Това е моят опит, първи опит с IT индустрията в България. Наеха ме като дизайнер, пак да правя приложения и сайтове визуално за фирма, която беше базирана в центъра на града, топ локация, много готин офис, шефовете млади предприемачи, изтупани с куфърчета, макове, всичко, iPhone, културата. И започваме работа, всеки ден срещи, разговори, по 10-15 минути, всички методи на стартъп културата. Използваме ги и накрая задачите, които ми дават, са абсолютно безмислени. Те просто симулират някаква дейност, че нещо се прави. Влизаш в сайта и виждаш, че фирмата работи с някакви супер огромни компании. От фармация, в Дубай, в не знам си къде. Но в крайна сметка задачи, които ми даваха, са абсолютно безмислени. И много голяма част от времето шефовите ми, които бяха трима, единия лежеше, пиеше винце, третия обикаляше цял ден по ресторанти, понеже родителите ми имаха такива, другият пък играеше танци, ме караше да му правя корици за събитията, които ще да участва да танцува. И в крайна сметка след 6-тия месец, когато трябваше да ми увеличат заплатата и съответно да мина на постоянен трудов договор, те ме извикаха и ми казаха: трябва да се прекратим взаимоотношенията, не се справяш добре. И аз бях супер изненадан при положение, че това беше моята първа работа в IT сектора и аз давах всичко най-добро от себе си, макар и в безмислените задачи. И в крайна сметка хората пак не бяха доволни, искаха да ме освободят. Дават ми пак по взаимно съгласие. Аз им казах, че няма да го подпиша, понеже то не е взаимно съгласие, то е тяхно желание. В крайна сметка шефът ми, който беше, взе да се зъби и в един момент почна да вика: ти си некадърник, ти си нещастник, ти си не знам си какъв. И цялото това нещо беше, защото просто, напускайки аз работата, аз му казах: виж, аз не искам да си развалям взаимоотношенията с теб, ще подпиша, по взаимно съгласие. Просто ти казвам, че града е малък, намираме се в Пловдив. Не се знае как ще се завърти живота, не се знае за напред дали няма се видим пак някъде. Аз не искам да си развалям взаимоотношенията, така че си тръгвам. И така, прекратихме нашата дейност. И всъщност какво се оказа? След време аз мисля, че това, което беше, че просто фирмата участваше по проекти, които